Взимам ви с мен един цял ден в Тайланд. Деня започнахме с сутрешно сафари, което може да видите в предното ми видео. След това отидохме на закуска и си избраха ето тези неща от блокмаста и ви показвам за последно тази невероятна гледка. Стегнахме багажите и се приготвихме да напускаме водните къщички. Исках да ви покажа този човечец как си беше опънал хамача на лодката. Приключихме с спокойната част от екскурсията и отиваме на лудницата в Пукет. Но преди това имаме доста път. Спряха ни на тази панорамна гледка. От едната страна езерото, от другата страна планината, на където и да се завъртиш, все невероятни гледки. Накрая ни стовариха на пътя, за да си изчакаме автобуса за Пукет, без да знаем дори след колко време ще дойде. Хубавото беше, че не закъсня твърде много и след 20 минути беше дошъл. Минуса обаче седнахме отзад и се клатеше невероятно много. В пътя си казахме чао с невероятната джунгла и отиваме на моренце. Минахме и покрай EDC фестивала, заради който отидохме в Пукет, а влогва от него вече може да видите качени в профила ми. Настанихме се в апартамента ни, за който ще кача ново видео утре. Излязохме с шътълбуса от комплекса до центъра на града, за да си намерим ресторанче, където да вечеряме. Така приключи и дългият ни ден. Ако имате въпроси за Тайланд, може да ги напишете в коментарите.